сега. Акварела с акварела рисувам още от ученикта и до днеска. Може би трябва да се проследи само нишката, само линията от това време, от детските, от ученическите години. И нишката е единствената голема любов към тая техника, която никой не я харесва, защото е по-ефтина, по-малотрайна, някои казват. Аз твърда, че не е малотрайна, това е акварела. Но акварела търпи развитие, като овладяване на материал, като интерпретиране, като усещане, светоусещане. Някои казват, че той не може да... не е достатъчно силен, за да изчерпва живописните възможности на художника, но аз лично не съм съгласен с това, защото световни класици, големи майстори, гениални майстори, бих казал, сервотири, акварел, не ги ограничавал нито материала, нито формат. Имам предвид Търнър, пример. Англичанина Търнър, който гостувава в София на Шипка 6, с една великолепна експозиция с малки формати. Аз далеч преди това, преди да видя Търнър на живо, съм се занимавал с акварел, просто ми стои, без всякакви амбиции, ще трябва само него да работя. Просто харесвам материал интуитивно, сърдечно. Много дълго време съм работил акварел. Правил съм и други неща. Но не със същата любов, струва ми се. Сега един малък спомен. Даже едно от първите, всъщност началото на участите ви в окръжни художествени изложби, един колега, чието име не искам да казва, ми казва, това ли мислиш да представиш за тази изложба? Да, беха два акварела. Ами той сега казва, че прави акварел. Не съм виждал, не ме е поканил да видя. Пе аз трудно мога да ходя вече. Но аз го правих на младини, той го прави на стари години. Така, акварела си е една благодатна техника. Правих една изложба с масен живопис, по-късно. Преди нея една с пастел само. Пастела също го обичам много. Сухия пастел. Преди това съм правил и маслен пастел, на който съм много благодарен като техника, защото той ми очисти палитрата от калните тонове. При него не можеш безнаказано да бъркаш, да смесваш. Както и при акварела, разбира се. Акварела има същите преимущества и недостатъци. Ако много речеш да бъркаш, изморява се картината, изморява се живописната плоскост и не винаги се получава. Разбира се, и там може, в зависимост от подложката. Спомням си една приказка на Александър Петров, Лекъм опръс, който казваше, че от недостатъците на българската хартия се е получило качество. Една велурна повърхност, която струва се, че добре стои, характерна е за мене. Преди това, като български художници, като български художник всъщност, Петър Младенов е правил такава техника, акварел, с многобройните си мелнишки пейзажи. Разбира се, след него, около него има и други хора, които са работили акварел по съвсем друг начин. А всеки си избира материала и оставя част от себе си в произведенията си. Своето амплуа, своето предпочитание, своите качества, своите недостатъци, своите предпочитания. Да знам, така мисля аз. На младини човек си мисли, че всичко е много лесно, много достъпно и е малко по непретенциозен, малко по-лековат и малко повече измами в живота, съблазни. Като едно дете в една сладкарница, като влезе и иска от всичко да хапне, не може, не става. Не става така. Трябва просто от нещата да си отлежат. И ако искам пак да го повторя, че
изкуството на възрастния човек е като старото вино, като старата напитка. То е отлежало в бъчвите, ферментирало, очистено, избистрено. И се получават, получават се по-добри неща. За сметка на житейските, другите житейски възможности. Човек остарява и почне да не може друго да прави, освен изкуство. Така е. За жалост. Дето викаше Вай Любен Гайдаров. Добро изкуство, нали? Заето викаше Да, разбира се. Гайдаров викаше, свърши ли младостта, свърши и живописта. За да не кажа малко по другата приказка. А на младини водата е до колене. Така по-леко се влиза в нещата и в изложби. Предлагат се разни работи навсякъде. Не знам, то се носи през целия живот. Става въпрос за едно усъвършенстване, за едно развитие на таланта. С времето, с гледането и с рисуването, има предвид гледането на изкуство и гледането на природата, контактуването с природата. Струва ми се, че с нея трябва да се общува всеки дневно, всеки ден, всеки час. Трябва да познаваш откъде, кой ветър, откъде ще донесе дъжда. Ако трябва да бъда точен. Не така е, човек сраства с природата, сраства с местото, в което живее. И всичките тия катаклизми, които се случват около него, дават отражение. Понекога положителни, понекога отрицателни. Дай Боже да сме успяли да събереме поне малко от добрите неща на това свят. Не знам дали сме успяли или дали аз съм успял. Сами по себе си няколко радни работи на Делийски, като че ли изкопани под земята, са достатъчни със суровата си истина да разкрият не само силен и самороден талант, но и да покажат колко далече от истината са претенциите на разглезената арт-фриволност, независимо дали е гримиран с класически или с модерен грим. Истинска загадка е дори за посветените в творческите усилия. Как този патриархално достолепен миньор, влюбен в земята, старите горуни и закътани в Балкана селца, е стигнал до уроци една изящна пластичност, структурно модерна и живописно вълнуваща. Нещо повече, изведени до един синтез, който не само разкрива душевната дълбочина на автора, но и една природна интелигентност, която естествено и преднамерено превръща природата в знаци на трайни живописни послания. За мен е всичко. Град, в който съществува. Слънце, въздух и красива природа. Монастира в Пещера, така наречения мрачки монастир. Монастира в Жабляно, Светиян предтеча. И монастира в Земен, Светиян Богослов. Най-напред, земенския майстор, неповторимия безименен земенски майстор, който е създал стенописите на земенската църква. Стенописи в алтарната част на мрачкия монастир, Свети Николай в Пещера. И по-късно в Жабленския монастир, иконостаса. И интересен, много интересен. Така че земенският майстор оставил трайна следа в този район. По-късно, в началото на миналия век, на 20-ти век, тук идва и работи дълго време Владимир Димитров, майстора в Земен, в Гърбино, в Дивля. Даже в Дивля прави интересни изложби на простора за дрехи с щипки за пране. Нещо много необичайно за времето си. И самият той е бил необичайен със своята осанка, но така. Работили човека тук, оставили трайни следи. Само ако имаме фрит момичета от Калотинци, достатъчно, като един безспорен шедьовър в българските живопис. После аз в неговите рисунки и масени картини откривам типаж на земенска фамилия, от която и сега съществуват хората и те приличат на моделите, които са рисувани от майстора.
След него тук се заселва шуменката Елена Караймихайлова. Първата жена художник в България, която през целия си живот летата си е карала в Земен, въодушевена от земенската природа и тишина. Е, тогава е било по-тихичко. Сега на фона на тия снимки се чува и тресъка на кариерите. Това е друга работа. Елена Караймихайлова до последните си години летата ги кара тук и рисува много плодоносно. Не знае дали по същото време или малко след това идва професор Цонев заедно с професор, тогава не професор, тогава Асен Василев, а по-късно професор по история на изкуството и живописта. Да правят първите реставрационни работи в храма на Земенската църква, в Земенския монастир, храма в Земенския монастир. След промените просто в София се създадоха няколко частни галерии, които работеха много успешно. И откъдето много неща ми заминаха в най-различни краища на света. Галерията Сердика 6. Оттам нещата ми се разпродадоха, като почнах от Сърбия, от Харватска всъщност най-напред. После в Германия имаше един дипломат, който редовно си купуваше работи оттам. Втори секретар на немското посолство, в японското посолство отидоха други работи. За Италия заминаха три неща едновременно. Освен Харватска, пак за Сърбия заминаха, за Македония една работа, де? За Скопие, за кметството на Скопие. В Гърция, Швейцария, Холандия преди две години от ателието ми ги взеха, в Полша, да. Полши има две-три неща. И така, нещата се разпиляват. У нас в най-различни галерии има работи. Много приятно съм поласкан от присъствието си в столична градска галерия. Те приеха една интересна ретроспекция, в която то беше от Мърквичка до наши дни, преди няколко години, не помня точно колко, може би 3-4 години, 5 ако не е, където имах присъствие от фонда на галерията, мои работи, които са във фонда на галерията. Ние некога не говорихме по телевизията и по радиото, а си вършихме нещата. Даже бих казал, че тук пристигаше жури като наказателна експедиция, която правихме малките изложби на монастира. Такава беше системата, такава беше реда. Не членове на Съюза на художниците не можеха да правят изложби. А тогава, за жалост, всичките участници не бехме членове на този съюз. Сега вече сметам, че всичките са членове, ама у нас да премина тръпката за подобни действия. То е въпрос на време. Младите луди глави правят по-учени неща от старите. Или Тодор Колев пееше една много хубава песен за младите и за старите, който си я спомни. Тя е съвсем актуална. Мене слабостта ми е акварелата. Силата. Човек трябва да знае къде е силен и какво може да прави. Не може да си, не може да си позволява волности, може да експериментира, може да опитва. Но не може непрекъснато да е... Аз па не успях в акварела. Просто не можах да го почувствам като материал, като просто не можах. И така, цял живот маслова мъча. Ами, покойния Тодор Цонев с моливчето си изкара живота и си отиде. И с пластиката, разкошни малки пластики правиш, човек. Дръжчетката, да. Горе съм, да. Ако искате се качваме да виж, аз да видите, аз съм поработвам. Не съм от мързеливите хора. Да не го оставиш. Работим само, че гръсня. Аз винаги съм се съобразял с нещата, които мога. Така, изхода се акварел, да рече, 70 на 100 акварел да направиш, иска бая работа. Като сложиш на поди, като се наведнеш ония кръст, тук трябва да е много як и краката, и ръцете, и всичко. Това е абсолютно натоварване на физиката и на психиката. Сега правя малки пощенски формати, които се струваме се така прилично. Стоят прилично. Маестрото е харесал особено много тая моя ранна работа, в която аз включвам една много директна метафора пиенето на водата от извора, което за него е ама на 105% вярно. При неговия начин, при неговата съдба на човек, който е имал
един суров живот като битово преодоляване и да запази такава огромна светлина в себе си, да е носител на такава светлина, това е просто невероятно.